Да, то всичко записва. Добро. А, екстра. Добре дошъл. Добре заварил. Чи е то так? Червения, дето пише MC. Това пинги ли е? Не е пинги. Не бе, това беше с цистерната. А, цистерната, добре. Между другото, от неговата чаша пиеш, той я подари тая. Негова ли е? Ими да, той я подари. На здраве на цистерната, той е моята, ама ти я подари. Доста печала. Цистерната, да. И той направи някакво много яко албумче и край. Хем се засили, заплашени да, и нищо не извади повече човек. Аре бе, прейте музика. Ти си знаят ме. Никой не натискаме, но е факт, че... Факт е, че го няма. Точка колец. Е, нека да е концептуален. Какво пречи да си концептуален? То това албумче беше преди... По-редовен. И поне две години. Еми преди коронавирус, според мен. Смятай. Те сега ще станат 3 години, малък месец. Значи са 2 и половина са. Кота Кос. Кота Кола, да. Няма какво стане. Освен, че снимаме средата на месеца чак. Да, аз... Въпреки, че снимаме примерно 10 дена по-късно, колкото обикновено бихме снимали, им чувствам, че не сме снимали от 3 месеца. Ами не, бе, снимахме. Даже аз снимахме, точно тогава, като снимахме предния епизод, точно такова усещане имах, нали, че много бързо ще дойде следващия. Да, и ние и тогава пак снимахме с малко закъснение, защото аз поне до четвърти бях на момента и мисля, че до седми беше някакъв. Това нищо не е. Такива закъснения са нормални, ние не сме обещали да го снимаме на първите. Не, идеята ми е, че дори не е да е минал месец и половина, пак е минал точно месец, ама както сме. Е, да, да. По-плюс малко дни пак, не знам, усещам го по-дълго. Еми, кот такос. Това е мотото на барологата. Добре. Ясно е, събрали сме се да покажем по-интересната музика според нас от изминалия месец, демек от август, само че преди това, как ти мина августа? Тоест, ние не сме се виждали след снимките. Августа? Еми, след морето бях малко на една виличка, като цяло по-почивно такова. Иначе напуснаха работа междувременно, така че така ми мина. Това за чистито ли е? Да, то си беше пожелание. В смисъл, мен просто ми писна там и реших да си взема решение, което е в моя полза, отколкото такова, защото просто наистина почна много да ме товари. Сега няма да обяснявам цялата история, но просто почна наистина да ми е гадно, ми беше такъв седа, прямо си лягам и си мисля, вече ми е гадно, че на следващия ден ще трябва да се занимавам с това. То ти се отрази на мерака да слушаш музика, да ходиш по участия. Ами, не, то това не е от работата. Това не. Малко съм в такъв период, дето си осмислям или преосмислям някакви неща от живота и други неща са ми на дневен ред. Да, ясно, но не може да няма връзка. То е навързано. Като... Да, то и напускането пак е част от този това. От преосмислянето. Да, защото част от проблемите, които ме накараха да напусна, също бяха били са там и от началото, но просто изменяйки ми се вижданията за определени неща от живота, негативите се усилиха или пък позитивите намаляха, както иска да го разбира. И просто част ще предела. Така че всичко е свързано, абсолютно. Всичко е свързано. Просто всичко се е в главата на собственика на времето си. Абсолютно, да. И е просто малко по-откъв преходен период. Еми не е лошо. Напротив, даже е хубаво. И сезонът се сменя, така че всичко е таман. Миналия ми такъв период ме докара до това да се прибира в България, така че. В смисъл, според мен просто е само хубави неща. Нали, трябва да стане лошо преди да стане. То не е и лошо, да? Просто е... Тегаво. Друго, да, по... Други неща са ми на главата. И всъщност най-лошото е, че има малко хаос в главата от различните неща, дето ме дърпат. И това ми измаря, но да, ще ги наредим. Става малко време и фокус. Ами той си е необходим това хаос, като каза хаос, нали? Първи албум на Тила и на Worst е Ready House. Да. На Питърсън правилата там, той говори за това. Те са, нали, двата полюса, които всеки ги представя по различен начин, но като цяло трябва да го имаш, в смисъл, то не че трябва, ти го имаш, не можеш да го... Не мога да пребориш, не мога да задраскаш, не може без него, защото без него, нали, ин и ян, в смисъл, ако направиш всичко бяло, то какво ще е една точка бяла или обратното?
Трябва да си така, двете рибки да си се гонят. Винаги има, пък и едното дефинира другото в крайна сметка. Да, така, без него. Не може да имаш... Няма как да имаш само едно. Ами да, и в по-голям, нали, план, ако го погледнеш, жив и мъртъв, нали, малък, голям, млад, стар, смислено тъпо, колкото и да е субективно. И затова това време, което имаме, трябва да си го менажираме, деца вика, както намерим за добре. Демек, ако дори сега си се преебал, деца вика, ти се напуснал, да си е твое решение. Пък даже мисля, че не съм си и преебал. Да, сигурно, най-вероятно не си, според мен. Но дори този тип решение, пак да си носиш твоето си отговорност, а не някой друг да ти го внесе и после да се чуеш, то си го допуснал. Да, факт, факт. В крайна сметка всички сме отговорни за съдбите си. Точно това е. Това с... Особено за такъв тип решения, нали... За всякакъв тип няма решения. Няма кой друг да ти е виновен. Дори за най-мъничките. Да, просто това е решение, което все пак засяга само единствено мене на този етап. Mm-hmm. Сега, примерно, ако имах 10 семейства, нали, mm-hmm. деца, нещо такова, по-мога да... Правиш компромиси. Ами да правя компромиси и да взимам да други неща в... Предвид, да. Но на този етап не е това положението и си е изцяло на мене, изцяло за мене. Екстра. Е най-лесният вариант в крайна сметка. Днеска ще подходим много различно. Факт. Не чак толкова по-различно, пак ще слушаме музика. Да, музика ще слушаме, но то още от визията, като забележиш, нали, че не е по-различно и подредбата, и нашето сядане и така нататък, но имам предвид как ще се раздаваме картите в случая. То даже имаш ли една монета, бе? Я хвърли изитора да видим кой да започне. Като на... Защото това е важно. Ще е както на футболен матч, ама мисля, че там не е с монета. Ами с такова е, с монета. С монета? Да. Но, ако имам предвид, един от нас ще започне, като предложи някакво парче, след което другия ще му сложи на среща това от своя подбор, което намира за най-близко като качество до това, което... Ма чакай първо да кажем кой за кой играе. Кой имам предвид? Той вади вале, аз ще извадя вале от моите 9, които съм си подбрал. Що 9? 9, защото ако добре, съвпадне да. Нещо, да имаме резерви. Какво стана? Изгуби монета и сега нямаш друга? А? В тебе ли? Добре, кажи. Ези. Ези, значи аз съм Тора. Ези, ти си първи. Така ли? Да. Ти не виждаш надалеч, така че мога да те изложа, не ли? Ами, би могъл, да, би могъл. Сега по... Добарето да каже. А, да, 50 стотинки пише, което е изи. Супер. Така. Я да си предърпам аз. Сега, понеже малко в движение го мислим, не знам как да започна. Искам да започна с нещо искаш... по-силно или нещо може по... Може да почнеш с най-слабото, което намира за слабо, въпреки че в топ 5 плюс 4 резерви не би трябвало да има слабо. Реално погледнато, да си извадим и двамата плейлисте, като казвам, че аз не знам неговата и той не знае моята. Ако имаме 20 парчета събрани за месец и те наистина са 20, защото аз съм убеден, че поне 4-5 съвпадат. Аз вече това... видях, че едно съвпада. Така, това говори много добре за целия месец като цяло. Да. То всъщност тази схема измислихме, защото аз в началото на месеца казах, че не ми харесва как започва. И че ще е малко като миналия месец, който беше най-слабия месец за тази година. Но всъщност нещата изобщо не са така. Впоследствие излязоха доста хубави неща и мисля, че имаме доста... Няма значение, това е въпросът, че не е лошо да разчупим, нали, самата игра да стане по-интересно, защото просто обсъждаме някаква музика, която намираме за добра. Деца вика, мога да пуснем само плейлиста и да си слушат. Те... Да, както и да е. Добре. Айде да започнем с това пълче. Е, това. Кво да търся? TKO, като кажат. Добре. Така, дай да го вмисля това парче. С него предполагам не сме се засекли. То ми е така... От тези парчета, ето... кефи ме доста, виждам някакви недостатъци в него,
но ме кефи достатъчно много, за да искам, нали, да дам един thumbs up на артиста, защото не е познато лице, не говори с много, много пъти, че за съжаление не се налага да въртим едни и същи имена относително често, просто защото в такава ни е сцената. Но от време на време излиза с някакви такива диамантчета, макар и нешлифовани. Да насочим вниманието към него. TKO, като кажат. Като кажат, да. Пичагата между си доста активен, аз му разгледах канала, има си доста качени неща. За първи път ми влиза по-сериозно в поврезението. Ти 100% си го качва в сайта, навряд това му е за първи път. Но явно не ме е главно. Много... Много хъс, усещам в влизането му, бита много ме кефи. По върсовете смятам, че може да поработи малко повече, има един-два момент. Текста. Е това... Те първо влизаш, аз те първо минах първите нива, някакси малко... Повтарят се думички и такова. Не, това е едно на ръка, смисъл... Едва не казваш, аз съм този бъде тебе, нали, не е нито флекс, не е нито... Е, такова малко ми е... Да, малко е било все едно да вържа вимата според мене. Така че... Да. Но иначе супер много, не знам, усещам... Е така, чул го е тоя бит, бит е искал да влезе и да го скъса, измислил е як бит, як припев. И така. Така че... Да бачка. Се постарал да му направи клипче, то е просто той пред микрофона, но е клипче. Да, достатъчно е, то няма нужда от повече според мен. В крайна сметка няма такова, нали, фокуса е върху реденето, няма история, така че нека да е това. И ръка е направо, нацепил се за видеото, те натиснал. Да. Което е екстра. Да. И така, това е моето откриване. Готов си да отговориш. Значи не мога да сетя на кого ми напомня с тия изпявания. Аз не съм готов с кого ти отговоря, но сега ще си видя плейлиста. Да. Но да, е, има... Ще ти отговоря вероятно с това, което видя. Съжалявам, ама то ми е заредено, пък и ми е най-близкото от тия, които съм подготвил. Това е. Може би. Е, чак па съжалявам се, но... Ами... Ти си ми длъжен. Не, защото можеше друго е да го забия, но просто са ми много различни стилово и по-скоро няма кое друго да ти сложа тук на среща. Да. И ще ти сложа варненското колабо. Да, това е Варна, е, човек. Варненското колабо, което се казва Варна. По-скоро варненския сайфър. Ами... Защото тук са Димчо, Мадматик, Кико Сопата, Шунака. Тутурутка, Шунака, ATS, Кайро Генг, YDN и... Всъщност пълчето е на EVG Евгений, да, който прави, да, много неща на Димчо в последно време. Да. По схемата на, да кажем, Лочо Трика ги направи първите колабота с различни артисти. Който излага. Въобще целите трик тейпове са такива. Да, но който излъга беше, да, много артисти, да, и бяха такива, не бяха Вална, но бяха от тоя край на, да. Да. И между част от тези хора не сме ги чували много-много да правят неща в последно време, така че... Джеката не казах май. Ами, мен стори, че видях това момче МЗМ. И вероятно той се води част от Кайро Генг, предполагам. Не знам за Кайро Генг и YDN, нищо не знам. Кайро Генг и на мене не са ми познати. YDN имаше... Ще добре заварили на Боло. В него не имаше фит с Вирго, още преди Вирго да бъде популярен. Аз там разбрах за него. В него имаше фит и с YDN. И след това YDN имаше някакви други парчета, по-малко. Но поизчезна, не беше много активен, мисля, че много не е издавал реално. Така че това мога ти кажа за него. И това трябва да се кажа Роген, който плава. Сигурно, да, и аз така си мисля. Не съм сигурен дали не си качвал нещо в тяхно сайт. Не ми беше съвсем непознато името, но не съм... Да. И всички се правят много добре в трака. Масивно колабо. Не е имало такова скоро. Да, всъщност на Вилго това
който излъга реално ремикса, неофициалния ремикс, беше нещо подобно. Но то беше в началото на годината. Но е яко-яко е, защото е и тематично и... И всички влизат много от такова типично валненски, не е... Мисъл... Що е израза от някакъв филм? Видя ли го това? Да. Ето малки не е ли мазъма? Не мога да го... Ето. Възможно, не мога да го разпознавам. На мене също ми беше в десетката, но аз често казвам бях почти убеден, че ти ще я вкараш. Ти като видиш такива мощни колаборации и ги пускаш. А, мисля, че той. Еми, не бе, то това просто много носи. Е, то е яко, да. Да. И... А, имаше и тази колаборация от албума на Шонака и Тарикат, дето бяха много от тея по-малките. Да. А, имаше и на Murder Boys там всичките, къде се бяха накачували. Азад Блока, Димов, да. Имаше, да. Тази година... И пак Шонак е. Даже да си обърна мнението, тази година бая такия сайфари е имал. Обаче гледай сега за какъв трак става дума. И никакъв шанс да пробие в там трендовете. Даже и гледанията му са далеч под очакванията, според мен. 100 хиляди. Ми не знам какво са очаквали, то все пак не, канала не е толкова популярен, не знам. Но да, не е. Не е най... достъпното парче, може би в някакъв смисъл, макар че топа да не е. Нищо да е, каквото такова, но да, много носи. Много носи. Ще стане в клуб. Препоръчвам да му обърнете внимание, ако не сте. Ако сте, просто си го припомнете, защото има и римички, има и флоучета, има и... Клипа е достатъчно шарен, особено ако сте от Варна или сте ходили във Варна и знаете тия ключови места, които възпяват. Готино. Да ходим на Кубо, да ни е хубаво. И ATS влизат много добре тук. Димо е силен. Ето е Димо. Тук е Варна, бе, човек. Да, и много дълго парче също така. Колко е 5 минути? Нормално, те са много народ. 7? 7 минути, уха. Чай бе, толкова остана изобщо. А ATS май не съм минал още. Да, ATS съм така. Да. Да, да. Голямо парче. И има и такива и по... по-новички, по-установени. Екстра, екстра. Много лекичко. Чечен. Чечен е що микрофон. Горничката. Екстра. Ти си, какво става? Не може нещо да скача. Много по стария начин седи, иска малко да го... Притеснявам се, че не се... Не ме хваща добре. Влашка си сигурно са. Добре, какво? Съжалявам за тази рекламна пауза. Ами аз да давам следваща или ти, да, ти ще започнеш сега? Е, давай, карти играем, ти си. Добре. Ако съм взел ръката, съм аз. Как разбираме, че си взел ръката? И това питам. Ще кажеш, предаваш ли се? Е, това пълче е по-лубо. Аз да забивам. Ти забивай според мен, аз според мен ти печежа. Сега. Все пак най-малкото половината ни сцена е в него трудно. Докато сме Варна е човек. И е по-изпипано. Ще ти пусна е тая мазнотийка. Summer Days. Easy vibe. Батеса. Добре. не ми е, тук нямаме засечка. Да. Е ти като чуваш G-Funky. А, не, всякакъв, искам да е читав.
Бе, обичаш си го. Виж какво си, бе. Виж каква голяма мравка, човек. Да, и между другото, отвънка... Това е мравка, човек. И отвънка имаше една, беше се опитала ме полази, ама е законих. Може би сме вкарали нещо. Какво стана, човек? Бата са. Не сме го чували май на G-Funk? Или може би сме... Е, аз съм го чувал преди време, скоро не е вадил, да. Не. Но е готино да чуваме нещо по... Да, по-лятно, по-лежено. Лятно, след, той се следи сезоните. А и след последните му песни имаше там една по-тегава да, серия. Да, доста дълбоки, да. Е, имаше и много... Очевидно имаше много какво да казва. Да, така че е хубаво малко да... Да видим и по-светлата му стана. Мега! Бате, сега е много голям фен на Тупак, в принцип, да кажа, че вчера се навършиха 26 години от смъртта му. 96, да. 26, той умря на 25. Така става, да. Да, и така, това залагам аз. Аз всеки път забравям кога е. Не знам, защо винаги го помня, че е ноември месец. И знам, че е грешно, обаче пак главата ми е ноември. Септември на 13-те даже реално го застрелват седмица по-рано. Е, да, да. То, нали, това е едната седмица там от всичките илюминачите ни, че нали, 7 Day Theory, където е Макавелито. Една от седмиците е тая, че 7 не е в кома, нали, на 7-я умира. Не следва такива теории аз. Не, те някога бяха нали, много актуални, защото продължиха да продават. Те направиха 14 части на Макавели, всякакви версии на тракове, ремикси, фитове, ала бала. Това е много гадно с тези албуми, дето ги издават след смъртта, защото много често са... Много сега от тези малките артисти, дето починаха, дето са моят възраст, нали, сега харесате или ги не, имаха си големи публики. И те като умряха пък имаха още по-големи публики, нали, защото винаги като умря един артист, много по-големи се обръщат с него. Примерно да XXXTentacion, той стана, след като умря, мисля, че стана най-стримвания артист в Spotify за ден или някакви такива рекорди щупи. И почнаха, те после му извадиха сигурно още 3 или 4 албума, а първият дето излезе беше приемлив, защото нали, горе-долу той така не че го готвеше, не беше готов, но след това изкараха някакви неща, ето той примерно е записал, даже не и 16-ка и те са хванали някакъв друг известен артист да направи втори куплет, някакви такива абсолютно същити неща, ето са били изоставени по студия. Мисля, че с Камен го говорихме това като беше и той така се чуваше откъде толкова много ми записвали са, но от друга страна те ти казах, че няма 16-ка, но то реално те знаеш какво правят. Той може да е записал цял трак и те ги разцепват, за да направят още 5 разведеща. Всичко е възможно, да. Всичко е възможно, но има неща, дето са... Ти... Не знам, поне част от нещата са били такива буквално изрезки. Дали от цяла песен, дали просто някакво нещо му е дошло и го е записал в студиото. Затова не съм такъв фен аз на нещата, които издаваха след това. Не, че не ги е записал Тупак, той ги е записал, но те иззад не с негово съгласие как да звучат. Да, много малко неща се получават след смърт. На Mac Miller е примерно последния албум, как се казваш, Circles. Той реално даже някакви хора твърдят, че му е най-добър албум. Сега това си е въпрос на лично мнение, но беше наистина много добър албум. Но той беше и много готов, той зависи колко... Да, защото често се случва те да често се случва да... Те да си правят албуми, не си починат, нали, и да е, примерно, на Биги втори албум, той е бил изцяло готов, когато той не го убива. Ами да, или на DMX, той е последния? Той е последния, той беше готов, да, той ходеше по интервюта даже вече за него и го хайпваше. Най-мало да е някакви обработки да е тая. Но... Кото такова. Да, тъпло е. Давай насреща. Ми... Нямаш мазно, нали? Мазно чак нямам, ама имам... Да пак аз имам и в резервите. По-тако. Даже повечето ми резерви са само мазньоч. Абе е това. Чакай само да... На мат просто. А, добре, това ми е едната резерва. Така ли? Да. Той е по-мазничко, едно дълго тръгнах да цъка, ама той е по-мазничко.
Ама то, какво да ти го търся, аз го имам тук, сега ще го пусна. Чая да видя дали е същото обаче. Да, да, точно това е. Ами това май не е. Не е пускал до. Да, да, тук го оцеля. Значи имаме две препокривания и две разминавания за сега. Няма смисъл да го гледаме, защото е една снимка просто. Да. Много мазно бича, аз съм го коментирал даже. Е, искам си коментирал. Но това бит, май от тия дет всеки може да го ползва. Може някакъв фри, да. Да, битмейкъра беше някакво странно непознато име, нищо чудно да е интернет. Ами не, той мисля, че не е българин. Виж, Лукас Куин. И като му влезеш на... Аз го погледнах днеска. Сигурно е интернетски, да. Примерно е тук на BeatStars, като отидем на профила му. И те виж какви излизат. Да, да. Еми, да, може си го е купил. Той може си го е купил ексклюзивно и да не могат други хора да го ползват. Да, да, няма значение. Просто бита е много хубав. Може само да го е рентнал, да. И той се ляга много добре отгоре и много си, добре, и си да. Казва много хубави неща. Да. Не е толкова... На Батиша е малко по-лежерно парчето. Това е малко по... интроспективно в някакъв смисъл. Но много такова... Бита е много хубав човек. Много е, да. Носи. Много добре. Аз това за първи път вкарвам нещо на Марс между другото. За вече почти три. Аз съм вкарвал, ме. Ти си вкарвал, да. Нема кеф просто. Тебе ти кефи, да. Ми то по е... принцип и мене ме кефи, ама да, е нещо, но не това... пробива. Еми да. Пък аз съм го казвал, аз от него знам за бунта. Някога. Да, то, да, то... ми те нали даже имаше по едно време готвиха албум. Мисля, че на негови битове, нали, албум на бунта, ама... Да, да, то... имаше някакви излезни. Преди файфа, колко... почти всички неща, които съм качвал в 50 стотинки на бунта, са с негови битове, негови обработки, при него писани и така. Той обаче не беше ли в това? Беше в Хайрол, да. Защото гледам, че не е записвал там. И известно време вече. Те Хайрол в момента не знам имат ли студио в София. Ако имате някъде далече, то живее тук от среща. И предполагам, че си ги записал в тях, смисъл какво да е. Едни вокали, сега да обработва си ги. Той бил ли ти е на гости? Не мога да се спомня. Значи той идва, когато тук бяха на гости за първи път Демо и... и Алберто. Дома Алберто, да. И той просто дойде. В смисъл има го и по снимките, но не... не седял. Е иначе говорил е, когато откриваха Хайрол. Тогава нали, направихме две части по двама. И в едната част е той с... с кой седна? Еми Демо беше там и Джим се... На Демо му правихме отделно. А, неговото е успешно, да. Те бяха четири човека и двама по двама седнаха. Както и да е. Ето ги, шишомигосите. Та, да, аз не съм. Друго за Марц. Не. Яко парче, чуйте яко го. Яко парче, да, няма много какво кажа. Айде, долу горе сме на тая вълничка, ще ти пусна моите мацки тук сега. Добре. Не са моите мацки, но това е моят албум. Много обуча за него. Това е едноименното парче на албума на Рая и на Галина Зараза. Много се зарадвах, че съм направили клип най-после. Всъщност аз тук, ако имам някаква забележка, ако трябва да имам забележка, тя е може би към видеото, че може да е една идея още по-добро. Е, ти песента вече си я харесал от преди това, така ли? Песента, така, просто че... съм я изсмукал. Яка е, да. Бинта, бек вокалчетата, темата, текстовете им, аз не съм им чул слаб тях, текст на тях в албума. Яки са доста... Сега тебе доста повече ти хареса албума, колкото на мене. Оценявам го, но не съм си го въртял колкото тебе със сигурност. И то не е надбягване, яки... си въртял от други неща, дето аз не съм. Да, но са много яки мацките и бачкат. Мисъл, набрали са някаква скорост. Надявам се, че ще продължат. И изобщо те там са с Юник, Бойс и Душков. Всички тези хора. Unique Boys, между другото, все повече ги виждам под някакви песни.
някакви други имена, не мога да се сетя, но някъде ми бях направили впечатление. Ами напоследък продуцират неща на едното момче от... Какъв завет бяха? Новия завет, нали се разпаднаха? Точно така, на Божидар, ето там го бях видял, да. И то не е, това последното парче, да, но то не е първото, което... Не е първото, да, точно за това си мислих аз, да. Абсолютно. Е, тия slow motion кадрите, където забързва и спира, са много яки. И по баса, където извибрира, супер решение, но има някой... Както и да е, видеото е супер. Много по-добре парчето се видело, естествено. И особено третия куплет, където влизат танцорите, има две момчета, които танцуват покрай тях. Става много разчупено. Питава е доста добра измисъл. Еми, не случайно са решили така да се казва обова. Е, да, да. Ма пък не беше пилотното парче. Не. Това с друг Dimension. Та или иначе аз... Dimension ще се каже и парче. Ами то също не е май първото видео. Но те иначе, аз чакам на сила да направят, там вече е, но е много дълбоко. Не знам, ма трябва, интересно ме какво ще направят след това, защото не знам, аз не знам какво бих и очаквал даже, което е хубаво, да? Просто ми е интересно как ще развият. Би сега направиха няколко от такива парчета по към хаос залитат сякаш, по... Ема те последните парчети нови, които ги чух, по-скоро бяха... Колабо разни. Да, в смисъл не беше тяхно от тях. Да, да, с Душко, с... Да. Ще ги следим. Е, тука. Виждаш ли? Да, да. Тук е много добре. Поддържат си и тая космическата тема, де концепцията, да. И между клиповете, и изобщо в песните. Да, да, да. В песните нали, те... в албума като цяло, то и обложката му и така. То има един ред, където постоянно си хова на Марс. Е, да. Ей, Dimension е така, да, да. В принцип, жените би трябвало да са от Венера, ако следваме. Нашите са от Марс. Нашите са от Марс. Някакви бойни мацки. Така, айде вие. Оп. In your face, дама купа. Еми аз нямам толкова нямам спято, даже малко ще сменя и настроението. Добре, давай, че имам за сменено настроение. Понеже спомена... Чай малко, че от трите парчета, дето са ми останали. Какво искам да дам? Аз изпуках три, нали така дойде? Тоест, не са ми останали три, ама има три основни, дето искам да вкарам и... Ам, три са ти останали, две си играл. А, да, не, да, не, от десетте, да. Имаш квота за три. Да. Абе, на... Не мога да реша наистина. А? На дом цвете. Дай не мога да го пуснем. Като споменахме новия завет. Така или иначе. Не пасва съвсем, но нямам и нещо, което да пасне. Баш. Добре. Има едно дече, стане силово, ама е по-слабо от това, не искам. Това поне като сила е доста добра. И да, Дон Цвете и пич от Новия завет. Още съжалявам, че първото парче соло, което изкарваме, не го вкарахме. Аз го хванах просто на следващия месец, видях, че е излязло. Борба, то ми е много любимо. Да, и то видеото беше много силно. Много силно, да. И по някакъв начин ни реферира, нали, разпада на Новия завет. То даже така започва, нали. Реално откри канала си с него. Да. И сега след това изкарва още едно или две. На изток от Рай, и мисля, че и още едно. Да, те още толкова не ми харесаха, но това много ме... Много ме оцели. Любовно, минорно, такова... Супер тихичко, то даже няма и много... На инструментала е китарка с... Да. Виж, даже няма каса, има само... Има е акустично. Барабанче. Тук като метрономче, такова. Еми, да. Е, сега и да, влиза, нали? Да, влизат, но като цяло е много по-сно като инструментал. И има малко, може би по-скоро разпяванията са му малко и регги с този провлачен инструментал. Да, тия дълб. Но, да. Клипа също е много як, любовно парче. И така. Не знам много какво кажа, то няма и много...
късичко е горе-долу. Но посветено е на Чичо. Но 3 минути Чичо му ли? Да, мисля, че беше Чичо му пише отдолу. И така, видеото не помня в кого е снимал, но нито инструменталите, често казано. А, 3 минутки е, да. По-късичко си го спомням. Митко Балабанов. Ми, не го познавам, но се е справял много добре, така че... Между другото, обработката е на Руби Николов. Така ли? Ммм. А, да. Еми, и той почва да се появява на някакви места. Защото споменахме Божидар, той напоследък с кого? С Unique Boys обаче имаше и някакъв фит с някой... Е, с Димчо, с момчето, Димчо, да. С... С Мария Драгнева излезе оня ден. Да. С Фиорето имаше. Той е доста някакви фит направи такива по-масивни. Той издаде и повече песни, но... Да бе, много странно. Той започна първи. Да. Нали, в началото изглежда си едно, той ще се бута... Нали, ясно, че ще бута сам, но все едно другия не му се занимава. Изведнъж пусна и албум и запомнява по-редовно участие. Може би 10 парчета няма пуснати още, но някъде натам е отива проект. Пак Канто не е състезание, просто такова усещане даваха, но те си знаят смисъл. Ами Дон ми се струва по-такъв. Абе като с Вилго и тръвва малко положение. По-интроверт малко. Ами да, малко повече време отделя на отделните си парчета, не толкова на момента. И ми се струва, че е по-разнообразен. Ти сега как го изпука? Това е възможно най-бавното парче, което имаме до тук. И аз ще дам вика нещо различно и викам, аха, сега съм аз. Не мога да скоча, моето е много остро това, което бях подготвил. И ще трябва да... Въпреки, че дай ти, бе. Да дам аз. Да. Добре. Ами, ще допълня... Новия завет и ще пусна на Божидар и Димчо следи. Така ли ще направиш? Така ще направя. Кое парче? Божидар и Димчо следи. Ага. Взеха тук класацията. Тематично е. Да, те може би заради това се разпаднаха да вземат повече места наведнъж. Сега ще ни обвиня, че за тях работим. Еми, те работят за себе си, ако питаш. Истината е, че Божидар, нали, нещата, които изкара, малко ми залага на една и съща формула с, нали, неговите си разпявания. Да. И големи фитове, тук му го усетих малко повече. В смисъл, тук някакси по-лично го усетих, плюс че Димчо, който влиза и, нали, два куплета, го усетих. В смисъл, той влиза много по-различно, ако обикновено. Е, Unique Boys, да. Точно там го ги видях. Не случайно казах, че Божидар ми е малко по-повторяем, но е по-продуктивен, Дон ми е малко по-разнообразен. Въпреки, че и той пък е по-минорен, нали, но ами все тази. Е инструментала на JS и Artimox. Така ли? А обработката е на Unique Boys случая. Еми, бъркал съм се. Да, то се чувах таговете на JS и Artimox в началото, аз какво говоря. Но какво исках да кажа, Димчо е не прави парчето, защото и припъва и разпяването са много яки, но ако не влизаше Димчо, може би нямаше да влезе парчето. Така ли? Да, еми, нали, това с Мерца и тези неща ги слушахме и в Диаманти, и в някакви други негови парчета. Малко трябва да се разгърне повече, сигурен съм, че има какво да кажа. Това е моето усещане. Знам, че съм малко такъв авторитарен в мнението си в момента, но така ги виждам нещата. Виж, от друга страна, той сега налага стил. В смисъл хората да го познаят с този стил, пък после да почна да разменя. Да, има стил. Докато надолу още не мога да му разберем стила кафе. Соловия му стил кафе. За сега е някакъв тъжен. По-тъжен, като настроение, да. Но той ще го надмогне със сигурност. Не, че го карам да стане дискотечен и да подскача, това мен не. Ами той както си го усети в крайна сметка. Ако е по-редо, абсолютно. Четем фактите, не мога да задължаваш никой. Да. Ако изобщо трябва да говорим само за тях двамата, нали, но...
неизбежно е сега. Те така или иначе бяха нова група и тъкмо се заявиха, свикнахме, понаучихме ги. И те се разпаднаха и сега ще трябва да свикваме, нали, поединично с тях евентуално. Квото? И ти обаче си ги заради от такива бавни песни, аз сега се чуя как да излизам от това капан. Да. Димчо е много силен. Да, еми ще има свикване. Аз се радвам, че и двамата правят яки неща в крайна сметка, и като трябва тегли на четата, и двамата правят яки неща. Слушам разни неща от нещата, които са изкарали. Както казах, на Дон Бурба ми е едно от най-слушаните парчета в последни месеци. Това е много гадно, защото и... често ти казвам, по-лесно бих приел, ако на един не му се занимава и за това да се разпада групата. И те и двамата им се занимават, правят неща. Да, и ти е малко тъпо, че защо не се занимаваха заедно. Еми да, като никой не вади някаква... Не че те е задължено да търсим клюкарщината, но виж сега ти когато си приел да си... Публично, малко или много обществена личност, да си в публичното пространство и трима фена да имаш, те имат право да се вълнуват от това, какво се случва, нали? Особено често такива групи правят подобни разпадания, за да има скандал, за който да се пише, да се говори и да извлекат и двете страни някакви позитиви от цялото нещо. Аз за момент си го помислих, защото те и двамата толкова адекватно, нали, продължиха след това. А, нали, а имаше една пауза, дето нямаше нищо от новия завет преди да започна. Тя беше кратка. Еми, абе, към половина година може би отида. Няма значение, но не мисля, че са били нарочно направени тези неща. Аз тъпо е, че няма новия завет, най-добрият вариант ще да бъде да има и новия завет и да си правят и солови неща, защото в крайна сметка щопа да нямат солови неща. Абе, но в крайна сметка не са това обстоятелствата и като ще се разпадна, нали, по-добре и двамата да правят музика, която между другото и се различава, в крайна сметка виждаме разликите между тях. Добре, нали, забивам ти нещо, което подозирам, че и ти имаш, ама няма, ще го изпукам и това е. Паркмен обичайния за подозрян. Ами... Между другото не ми е в десятката. Но не помня защо... Аз да го вкарам. Не помня защо не го вкарах, защото прочето ми е кеф и доста в интерес истината. Мисля, че просто исках да освобода място за други неща. И се чудих какво да махам. Добре, че го върнах, защото викам, а той ще го вкара със сигурност. Абе, я си го става за секс, че? Да, Паркмен ще влиза много лошо. Кратичко, но много текста, лошо. Тук текста. Да. Текста е... Трябва да се слуша. Да. Е, това е доста хитро с къщата ми има от кутерони кутии и от обувки, дето съм носил максимум поведнъж. Консуматор. Сън не спи да си чука главата си. И клипа между другото е много як. В смисъл не е някакъв... Кой знае, но много пасва на процесата. Това е супер, за минута и нещо от така да. Динамика, че... Да. Не знам, е точния клип. И минута и... И 33. 33, да, минута като и половина. Като виж сега, то парчето свърши на минута да, и 13. Да, аутовото му е колко време. Може би ще е нещо като интро на албум някой ден. Ще видим. Орбита имам големи надежди. Това парче с плав, дето преди няколко месеца изкараха Tacoma Parkman. Екстази. Просто дуро и още. Тая маската, дето и забравих името. Зои. Спиш, че там, а тя има друг псевдоним, реално. Така. Ти ли си аз съм? Супер добро. Бе, май съм аз. Айде. Сега си чуя какво да пусна, защото... Чува се много какво да вкарам, защото... Знам кое искам да вкарам най-много, но то пък ми е най-предвидимото парче, което мога да вкарам. А всъщност сега това четвърто или пето ти е? Пето ми е. Пето ти е, добре. Так има един друг печага, дето искам малко, ние си говорихме по-рано за него. Извън камерата. Не знам, мисли. Пускам хронометъра. Си заложена това на... Забравих думата. Молец, случки. Мхм, насигурно ще играеш. Ами, на банално, думата е банално, на баналното на този етап ще играя. Всеки, който е гледал класациите ни тази година, знае, че слушам доста молец. Даже ако има един артист, дето, или група, която мога кажа, че
последната половин година, в която по принцип не ми е толкова до музика, слушам, както слушах супер много артисти, нали, когато най-много ми се слуша музика, това е Амулет. Стана ли ясно какво се опитах да кажа тук, що и беше малко завъртяно. Да. То това парче всъщност е излизало вече веднъж. И не знам колко е честно го вкарам, но той има промени по него. Не изключваме клипа, но всъщност... Говори за процеса на правене при Роби, ли? Да. Е, то не е официално. Да. А и Крис си е сменил не целият куплет, но част от него. По-добър бих казал. В първи момент ми беше малко странен, но всъщност много по-добър пасва на парчето, после като чух и старата версия. Иначе Юли си е запазил неговия. И е... Много... Не знам, много емоционално ми е на мене това. В смисъл много... Филваш ли? Да, много го усещам. И хем хубаво ми става, и хем искам да скачам на него и... Много ме... Много ме зарежда просто. Наистина... В момента не ми е толкова интересно, защото аз го изслушах безкрайно много пъти, още докато беше, нали, в Наробе, нали, песен за един час. Сега с клипа е още по-добър и с новия куплет. Клипа е много як, защото те са някакви спомени от... Като малки. Архивни кадри, техни и същевременно нещата, които сега им се случват. Гляро, как редеш на стената? И... И е, сега тук вече. Те двамата се извъртяха скоро, имаха рожден ден, даже не знам дали Юли не беше вчера. Нещо такова. Ами ти беше поздравил един от двамата, Юли беше поздравил, мисля, че точно вчера или онзи ден, да. Не, аз двамата ги поздравихме него на стената, да видя хората какво ще добавят. Да. Еми, това го видях, да. И е яко, защото тях наистина за... Умираме ли? Не, нямаме камера. Да, не, умираме. Ама тук що ли умираме? Ами не знам от кога е умрела. Втори. Бао. Малко. Та. Техническа пауза. Да. Ами... Аз казах просто много, много зареждащо парче. И предполагам, че и за тях е много такова. Добре, че не го сложи. Хубаво. Ще се радвам да ги поканим в края на годината, когато ще е минало практика една година от миналото им идване. То не е далече. Не е далече, да. И... Просто ми е интересно малко те да кажат, защото наистина се случиха супер много неща за тази една година с молеци. Не знам, аз понеже наистина ги слушам 7 дни, всеки път като вляза има по 100-200 хиляди гледания отгоре. Отгоре. Последно беше почти 2 милиона. Да, 7 дни я виждам даже на някакви абсурдни хора споделят по стените си. Да. Ще не подозирам, че може да стигне. Тя нали е най-слушаната, ама Euphoria, дето имаше 50 хиляди гледания преди, когато всъщност ние я вкарахме и ги открихме. Uh-huh. А Мет имаше 20 примерно. Всички тези неща имат сега по примерно половин милион и по 200 хиляди респективно. Цифрите знам, че не са фактор за качество. Както стана дума, ние сме ги следим от когато 7 дни има, не съществуваше. Така че... Да, и всъщност това е 17-та в набиращи популярност. Да, тя беше и по-нагоре. Мисля, че за първи път влизат в трендинга. И често казвам, знам, че ние нямаме някакви заслуги за това, но се чувствам горд с това, че говорим за тях да преди, преди никой да ги... Да са само те, значи, който се сече в момента на екран от айде да кажем минало през средите, защото те много хора като надигнат глава и се отричат от средите и от хората, които са ги дигнали до там. Сме ги поддържали в момент, в който никой друг не го е правил. И тази издегустирана дума support, брат, support, ами не, поддържане. И поддържането обикновено е реципрочна дейност. Трябва да го върнете. Ако нямате намерение да го връщате, не го изисквайте, защото е нагло. Просто е нагло. Но ти говориш не като... Ви пука. Не говоря за молец, говоря за много артисти. Не, ти говориш за медията изобщо, аз понеже говоря конкретно за, нали, ами да, класациите, да, които част, направим. Това... Да, разбира се, просто имам предвид, че не е много малко за
Много малко други хора, реално освен Джани. Друг човек, който така, нали, в началото да сме го вкарвали. Нали, просто защото в момента ни е харесал и в последствие вече, нали, в последващи епизоди да се установил като, нали, едва не е постоянно присъствие, нали, в разговорите ни са горе-долу само те и Джани. Шунакчето е твой човек. Шунака, да, Шунака също, да. Той си го изпя човека или опукани ме. Добре. Е, да, Тариката също може би в някакъв смисъл е по този начин. Но не съм много, не съм много. А в крайна сметка това го правим почти 3 години вече. Ами, казвам, че това беше добрият избор, защото аз ще ти отговоря с това и може би нямаш парче, което да е по-близо до него като стъпало. Нищо още с рапа, освен че... Е, да. То, това също не ми... израпирва, въпреки че не му е това, нали? Не съм, не ми е в десятката, защото... Просто няма слабо. Видео, тема, не, че е малко, това не е това с Сези. Не. Това е някакво следващо. А това с Сези беше миналия месец ли? Не бе, в един месец. Май. Ага. Е, ако са в един месец, аз очаквах, че ти него ще вкараш и на гост. Другото беше Лешояд, да. Да, аз очаквах, че него ще вкараш и на лошо не ми е бесят. Защото ми е бях почти убеден, защото ние си говорихме за него в чата. Това ми е по-дълбока темата и звучи повече като... По-мелодично е също. Конкретно като Clawfinger, ама не знам дали се виждат, те са нагоре, нагоре са. И е по-мелодично от Лешоят. Да. Но пък няма Сези. Ми, някакси Сези не успя да пребори качеството на парчето. Така. И смисъла тук на... Често казано, тема. Това не съм го... Или съм го чул веднъж и не ми е... Изобщо не мога да се сетя. Не, пропуснал си го явно. Нещо може да съм пропуснал, да. Ами, имах... Всъщност другото парче, за което много се чудех. Ние може и после да го пуснем, да, на новем парчето с клипа, всъщност. Чакай само, че му забравих името. Изморен. Ма сигурен ли си, че не е вече през септември? Това е добър въпрос. Ама не, това с клипа ми ще си излезе. Просто го погледна. Да не съм объркал нещо. Ма аз гледам да не... По принцип, като докато не снимаме, не почвам да ровя за неща за следващия. В смисъл, не следа какво качваш сайта, докато не снимаме епизод, за да не се объркам. Но толкова ми е излязло нещо с някакви артисти, просто ги следа. Ако е излязло в медиите може... Не медиите, но социалните мрежи може и да съм го цъхал. Не, на 27 август, ето. Но албума излезе на, може би, 1 септември или нещо такова. Целият албум. Но да, кул ден. Кул ден са доста кул. Кул ден, игра на живот, ако не сме казали парчето, как да. Се казва. Кой им прави клиповете? Ще горе-долу... Предполагам, че е горе-долу един човек, защото... Така една стилистика виждам. Петър Тучиев. Тухчиев. Не го знам, ама и той добре се справя. Тучиев, да. Те си държат на социалната лирика, обаче в по-старите им неща си личи. Ами, кое беше първото парче, с което ги открихме? Как се казваше? Това май не чувам. Първият трак. Аз го пратих тогава даже. Мисля, че не ни чува... Не бе, чува ни. Чува ни, ама беше задрямал с отворени очи. И сега ще кажа. А? То беше едно... Не е ли е това? Знам. Не беше ли? Еми... Не може би е то, да. С градския транспорт. Да, това с камбаните. Аз с кадрите от градския транспорт, не знам, защо съм го запомнил. Затова го познах по тъмнел. Така да е. Да. Ми, аз може би за... Трети път ще се... Това, да, може би за трети път ще се повторя, че за мен сега... Целти банди тъпърваше
Сега е техния момент за мен. Те е океани, космонавти. Казвал съм го в предишния епизод, даже може би и в предишния. Просто според мен се отваря пространство за тези неща вече. Да видим. И, да, то времето ще си покаже. Ами, това ли е? Друго, ти какво искаш да... Ами, бях си обелязал, да, но новем изморен ми, щеше да ми е следващото. Даже може би, ако по друг начин бяхме на зигари, щеше да влезе. И това е положението, това е риска на кърто играча. Другото е на Daffodil Mirage. Него много се чудех след Галина и Рая да го пусна, обаче нямаше ми останат Божидар, Дони, Молец, общо взето те ми бяха топ парчетата за месеца и държах по някакъв начин да ги вкарам, та малко пренабрегнах дори. На... Кой друг остана извън борда? Има, да, значи това е варненското парче, то също ми беше списка, но ти го пусна. Памела Горгона, то ми беше последна, в смисъл парчето ме кефи, ама нищо, детна не сме чували. И има едно парче Стая. Сега няма име на артиста, канал се казва The Boys. D-A, нали, не с T-H-E. И е доста приятно, но нещо не ме кефи много как е. В смисъл, добра е идеята, но нещо не му е съвсем донаправено. Добре, моите, които останаха извън кадър. Всъщност това Daffodil Mirage, аз може би много него очаквах да вкараш ти. Не знам защо, но имах такива очаквания. Кое? Я чай да го напишем. Е така да го бя. А така спиш. Познато ми е. Мисля се едно на море е такъв клип. С едно момче и момиче. Всъщност предимно момче. Да, това е първото. Аз мога да кажа, кои останаха извън кадър при мене. Значи на Alex P, нон-стоп, доста як бит, флоучета пак. Kiko Sopa късай. Това обаче парче е неиздавано, старо записано още в студио 21, много як флоу тук. Марц ти го сложи и на Шишомигус, където се правят на Молец, защото мога да си го позволят. Е, той си каза, че им с кеф. Доста добре звучи, да. Ами... Бе, да, не завежда, няма да. Да, това е, не знам защо така. И Атило изкарва албум, мисля, че рано спада през септември, че излезе. Ами да, но... през август. Промото ще е след 2 дни. Клипа излезе този месец, да. Ако трябва да говорим за видео. Аз го гледах ли? Да, гледах го там, дето. След промото Живот и здраве ще снимаме епизод, така че там ще се говори повече. Да. Тебе хареса ли ти обаче? Албума ли? Мисъл, да. Да, много ми хареса. Цялото му настроение е много такова смут. Да, много, много пораснал е в този албум. Ами виж сега, то трябва да ги заредим трите един след друг, да ги чуем, за да може да правим равносметки, някакви паралели най-вече. Но като цяло и трите албума ми харесаха, ако говорим за тази трилогия с Worst. Нали, много приятна изненада е, че Римака е вътре. Да. Както говорихме и с стартера в епизода с него из Delightful, това е похвално и за двамата, въобще за двете страни там. Така че изгледайте епизода с... То според мен беше въпрос на време там да се оправят нещата, защото не беше... И може да говорим така за всяка една дразга, където има, защото сега специално Римака доста емоционално ги изживя нещата тук специално, като идваха, докато беше прясна раната. Еми! Да, както и да е, сега нямам да се бъркаме в взаимоотношението. Да, ще разберем повече, като дойдат да си говорят те, нали, ние просто гадаеме, но да. Фактите са такива, че... И много ежедневен беше толкова. В смисъл, говореше за такива много... Сега, може би в това парче си мака, прино беше по-рапърско, но като цяло говореше за много... ежедневни неща. То рапърско има на някакъв по-трап бит. Да. И така. Мисля, че ако наистина ще му е последния албум, той каза, че ще му е последния албум, аз си мисля, че... За момента по-скоро ще е последен. Изобщо не знам, но последен с Worst за
Ами каза, че ще му е последния, доколкото. Така ли? Да. Аз мисля, че това е временно, просто... Ще видим. Но... Да. Повече ще говорим евентуално следващия път. Исках да кажа, че би било добър завършък на дискографията. Да. Да. Ми окей. Ще си говорим. Ще казваме ли други прочета? Аз имам някакви други по-хороши, но мисля, че няма да казвам достатъчно казвам. Сега, десетото, което трябваше да ми попълни десятката, аз просто си ги оставих 9. Последното, което изпадна е на Коко Лея, защото много ми хареса. Различно и беше това път парчето, но отношението и някакси го усетих различно. Иначе и Памела беше близо, нали, до последно. Други няма смисъл да казваме. Смисъл... Ами аз Памела, че щях да вкарам само ако поради някаква причина ти беше вкарал другите ми парчета. В смисъл, ако ми беше вкарал, примерно, Молец, Божидар и Дони и... Не знам, и Малата. В смисъл, ако ми беше убил повечко парчета, тогава може би щях да я вкарам. Беше ми последна резерва, просто защото има си достатъчно гледания, то не че и Молец нямаха да, но... Така си е окей, според мен. Да. И така. Той се задейства. Абе, не знам, тия тракове, няколко парчета изкочиха ми... Нали, аз съм абониран, но те ми излязаха в топик, правят ги на теми някъде и ни излизат като качени в... Не те, мисля, че YouTube ги прави на много артисти така и за първоначално. Топик каналите са, когато примерно през DistroKid като си качваш нещата в платформите и то ти дава възможност и в YouTube, и като ти ги качи в YouTube, ти взима името и ти добавя топик и така ти излизат в това, не ти излизат в официалния канал. Така че това значи, че най-вероятно парчето го има и в по-другите платформи. Okay, но... Мисля, че това е причината. Добре, няма значение, но... То реално, мисля, че още едно парче, пък другото е само бит, нещо такова, но това най-много ме грабна и... И така. Да. Да добър месец. Служава си, накрая има... И женски вокалчета така, и бита е много хубав. То и бита е с такива рязани женски. Аз много обичам такива. Да. Семплчета такива. И не е някакво тъпово такова типично Алекс Пи парче. Ето чуеш? Да. Еми типично Алекс Пи, което мен най-ново е кеф е. Такова по-чил. Да, да, точно. Не съм стандартните неща. Но тук няма... Така че готви албум по едно време. Да, отдавна се говори за този албум. Да, би. Междуто последните неща, които съм чул, са... Доста читави и бих казал, че... Качила ниво. Той си има ниво, въпросът е... Е да, бе, ама то от всеки с години трябва да става по-лъбър, в принцип. Така. Еми това е за този месец, толкос. Айде, до следващия път. Тихон. Чао. Чао. Кико. Това ли беше? Да. Да ти го пусна ли? Ми пусни го, не се срещам, кое пуча. Чето е много яко. Ето. Мисля, че нормално се случи епизод. Ми надявам се.